Музиката обединява хора с различни интереси. Кей-поп е южнокорейска музика, която става популярна през 1992 година и постепенно завладява света. Столична танцова формация е единствената по рода си, в която се преподават уроци по кей-поп. Кей-поп е танцово изкуство, което съчетава елементи от американската и южнокорейската култура. Денс, R&B, хип-хоп и електронна музика са само част от жанровете, изразени в този тип музика. Любовта към кей-поп танците и авангардният стил на изпълнителите кара млади и стари да преоткрият себе си. Музиката обединява хората, а кей-поп събира много хора с различни интереси, които не съвпадат с тези на другите. Събира по-уникални хора. Танцова формация Софистик Живо привлича почитатели вече втора година. Николета Илчева е инструктор по модерни танци от 8 години. За кей-поп научава при участието си в световен фестивал и от миналото лято води курсове в първата такава школа в София. За първи път за кей-поп чух в Индия. Колкото и странно да звучи, бяхме на един фестивал там през 2010 година. Там се запознахме с хора от Южна Корея, те ни запознаха с тяхното изкуство, това, което е популярно в момента в Южна Корея. Социалните мрежи помагат за организирането на така наречените кей-поп батали или надигравания, които се провеждат както в дискотеки, така и на открито. С гордост мога да кажа, че съм присъствала почти на всички кей-поп дискотеки, които са организирани в София. Чувството е наистина вау. Да се докоснеш с толкова много почитатели, събрани на едно място, просто наистина е тръпка. В Съединените щати, например, този танц се изпълнява преди голям концерт, за да подгреят събралата се вече публика. Българските кей-поп фенове също имат своите примери. Хореографите и движенията. Основно учим от клиповете, а в последствие вече ги разработваме и прилагаме своето виждане върху тях. А имаш ли ти лично любима? Знам, че има кей-поп формации. Ти знаеш ли някой от тях? Имаш ли любима? Гледаш ли ги? Следиш ли ги? Имам, разбира се, както всички имаме. Big Bang, 21, любими групи. Елина Топалска е основател на формацията и според нея има прилика между българския фолклор и кей-поп танците. Избора си е избор и той по никакъв начин не може да бъде пренебрегнат. Той е в основата на всяко едно творческо предизвикателство, така че не е странен и не е шокиращ пътя от фолклора към всяко едно модерно изкуство. Мечтата на кей-поп ентусиастите е да организират първото в България мащабно събитие, посветено на южнокорейската поп-музика.